Въпросът ми е, тъй като ви познавам като добър политически анализатор, вероятното правителство ще бъде програмното с премиер господин Пламен Орешарски. Колко време напред вие лично му гласувате или вие лично му давате? Извън партийната, да кажем, оценка или мисъл за това. Разбрахте. Това е все едно да ме накарате да направя прогноза какво ще бъде времето след 3 месеца, дали ще бъде слънчево, облачно или дъждовно. Сняг няма да има със сигурност. Аз и такава прогноза приблизително мога да направя, но след около 2 месеца за следващия период. Така че днес тези разсъждения според мен не могат да бъдат достатъчно конкретни, защото те ще зависят на първо място от тежестта на натрупаните проблеми, защото още в края на първото тримесечие България почти е достигнала планирания за годината дефицит. Подобни показатели ще станат ясни, когато започне работа новото правителство. Тоест, с какви средства то разполага и пред какви затруднения поставя. Второто, от което ще зависи неговата дейност, е дали ще има подкрепата и волята да предприеме тези решителни стъпки, които водят към икономическо възстановяване, към намиране на социално приемливи и справедливи решения, към прекратяване на използването на държавата за облагодетелстване от определени икономически групи и хора. Нещо, което в последното управление не беше новост, но беше доведено до най-крайните си измерения. Така че от действията на следващото управление до голяма степен ще зависи и каква е възможната продължителност на неговия мандат. При всички случаи, след формирането на правителството, пред него се очертава хоризонт, който той ще разполага поне няколко месеца и вероятно към края на годината от неговото управление трябва да бъде направена цялостна етапна оценка за резултатите, което да даде аргументи и за продължаване на работата на това правителство. Така че ще има възможност по тази тема да говорим по-конкретно след няколко месеца.